Кои са колите, които имат най-много търсене да се внесат от САЩ и Канада? Тези коли включват Toyota Camry Hybrid, поради причината, че има нисък разход, надежно е, държат си цените доста нормално и стабилно. И в България има високо търсене на тях, докато в Щатите ги купуват, карат ги 1-2 години и ги продават на малко километри без никакви проблеми по тях. Също това е Tesla Model 3. Като цяло Теслите се продават много в Щатите, но Model 3 е изключение и се продава най-много в България, поради причината, че е най-евтин, на търг от Щатите, има много силен интерес в Европейския съюз, не само в България. Другото това е Dodge Charger и американските коли, като Ford Mustang, Chevrolet Camaro, колите, които са малко по-така бързи и са само задно предаване. Но от тях най-много са търсени Dodge Charger и Ford Mustang. Поради причината, че идват с силен американски V6 мотор и V8 мотор и са трудни за намиране в Европейския съюз. Третата причина, защо са толкова търсени в България, е, че са сравнително евтини за колата, която получаваш. Нова, сравнително надежна, бърза, забавна за каране и евтина. Четвъртата, съжалявам, е в интерес наистина на немска кола, която е BMW X5 Plug-in. След 2020 година имат най-много търсене, поради причината, че в Щатите самите коли се продават по-евтино, особено X5-иците, и хората я карат 1-2 години там, викат си, искам нещо малко по-бързо, продават си я и поредният българин се внася в България.